Там се в мъглата викат мисли марата. На пейката седяхме тримата и ни блъскаше в главата римата. Освоили занаята на ината 24 карата. Далече от проблеми, усмихнати засмени егоглени. Ако можеш важиш, ако не можеш вадиш. Гледай да не се задавиш, по-добре е да бягаш. Аз мога да летя, имам си крила, знаеш ли коя е тя? Чуда се дори, заслужаваш ли с нея да те запозная? Вземи седни и се отпусни под звуците на този R&B. За проблема си сега не дей, няма какво не го мисли. Остави се насаме, бъди това, което си. Кой съм аз, кой си ти? Разликата между нас е може би 2-3 хиляди ули. Ако отречеш, смятам, че в този занаят си вещ. А за който не разбираш, те запалят свещ. Трябва да знаеш кой е по-свещ. Време е да проумееш. Натам къде си тръгнал, други оттам се завръщат. Ако не те оценят, не те прекръщат. Трима снайперисти, брато, внимавай. Може да сме на покрива, зад някой завой не знам. Давай, давай, давай. Малко че трябва, за да бъдеш звезд. Ще ми смисли мана, гледам пак си вред. Скрия се, от нас не може да се скриеш. Бъж, че директора думата се стопие. Ние сме отбор, селекционирани от професионален озвучител подбирани. Прави се в трака на руска салата. Смола по главата, отнасям ми главата. Отнасям ми главата, отнасям ми главата. Всеки ден не минава ден. Може би затова съм роден. Сила в мене пак се лила. Някога виждал ли си я? Сияние е пътеката на моя свят. Дали си беден, богат, скъперник и над. Тук всеки брат към брата е брат. На поляна с петолистните телени заповядай сядай. Или по-бързо по кълния път ме подминава. С мене не се сравнявай. Ако се обиждаш, извинявай. Продължавай, надолу изостава. Или сме се извисява. Надолу изостава. Или сме се извисява. Когато не знаеш какво да кажеш, остане отваряй. Когато нямаш какво да покажеш, не се отваряй. Когато не вдяваш, по-добре да не разсъждаваш. Защото май забравяш, че от всичко това си излагаш. Чакай, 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 какво се засягаш? То това, което правиш, обръча, само по себе си стягаш. Когато не даваш, не взимаш. И какво като се правиш, че имаш? Погледни около теб реалността. И какво малко са тези, които подават ръка. За това пропагандирай и животът си градирай. От по-добрите не копирай. За да си ти това, което си. За да си ти това, което си. За да си ти това, което си. Прави се в трака на руска салата. Смола по главата, отнасям ми главата. Отнасям ми главата, отнасям ми главата.